какво правят някои хора, когато се натъкнат на известно нещастие, страдание, някаква болест, те казват, че трябва да потърсят някакъв талисман или да намерят някакво лекарство, час по-скоро да се освободят от това тяло. Според мене, всяко нещастие, всяка болест, всяко изпитание е добро или е дадено за добро. Всяко изпитание е дадено за добро или е добро. Живеем, съществуваме в един живот на изпитания, в който няма болести, в който няма страдания. Но ние страдаме. И четем книги, разсъждаваме върху цитати, върху цитати. Къде е моя тати? Къде е моя бати? В света, в който няма страдания, даже няма кал, даже няма такива следи, но има катерички, на които сега някои хора ще им сложат на трапезата поредната доза, поредната хапка орехи. Някои хора. Кои някои хора? Някои хора, които живеят в света на снега, който изчезва, в света на тръните, на шипките, на растенията, които днеска ги има, утре ги няма. В света на слънцето, което то изгрява, то залязва. В света на болестите, защото е пълно с поликлиники, с болници, с недоволници, които пият лекарства и не разбират, че болестите са изпитания, дадени за добро или които са добри. И тая е хубава се. Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Кой е той, бе? Той е учителя, който ни е оставил тези думи, това учение, за да се учим. Защото ние не ги знаем. Защото ние боледуваме от глупост, от невежество, от илюзии. Все от добри болести, които са дадени за добро, така както ние за добро, сега някои хора, заедно с вас, ще поставим, ще изсипем на трапезата на катеричките поредната доза орехи, които орехи събрахме от цвета на орехите и ги пренесахме тук. Щом Бог живее в човека и човека в Бога, няма страдания, няма нещастие в света, няма страдания, няма нещастие в света. Аз какво съм? Къде съм? Какво съм? Човек? А, така ли бе?
чето Бога няма страдания. Няма човек. Или ако има, той е съвършен. Той е безплътен. Той е невидим. Драги мили мои съселени, фантазьори, болни, нещастни, които търсите лек. Няма лек. Няма болести. Но в света и в човека, освен човека, който не е Бога, но живее в Бога. И Бога, който живее в човека. Да вдъхнеме дълбоко. Да се огледаме, да потърсиме себе си и да не се намериме. Защото в света болести няма. Ние самите сме болест. Които сечем дърветата. Даже очилата, които бяха тук на този клон, са изчезнали. Останал е само ключа, който оставих, ключа за рая. Очилата ги няма. Някой ги е откраднал. Те не са негови. Не е катеричката. Не е свраката. Не е пилето. Те нямат нужда от очила. Кой има нужда от очила? Само този, който не вижда. Добре. Само този, който има очи. И очите му гледат пред един дупче си на едно тяло. И той даже не е разбрал, че е крадец. И че е откраднал тези очила, които бяха тука на този храст. Кой е той? А кой направи те очила? Оф, нека да не си задаваме те въпроси. Тото, като не може да намерим отговора, ще стигнем до отговора, че отговор няма. Живеем в свят на илюзии, а илюзиите са нещо, което не съществува. Те не съществуват. Те съществуват само в света на илюзиите, където е пълно с илюзии, една от които се разхожда тук в парка и коментира откраднатите очила. Но те не са твои, бе. Какво ги коментираш? Ти, твоите очила си ги носиш на носа. И гледаш, кьориш насам натам. И даже не си даваш въпроса, кой кьори през тези дупчици на черепаката ти, на черепа. Кой пита, бе? Кой пита? Няма да ти кажа кой пита, но въпросът стои е така. И той въпрос прозира
Според мен, всяко нещастие, всяка болест, всяко изпитание е добро или дадено за добро. Тези книги някой ги разпространява. Те са букварите. Те са учението, оставено от него. От кой? Кой той е? Няма да ти кажа. Абе ти кой си той, дето няма да ми кажа, бе? И това няма да ти кажа. Абе, ти луд ли си? Да, луд съм. Ето заради това няма да ти кажа. Къде си ти, бе? Навсякъде. Аз съм Бог. Къв Бог си ти, бе? Ей, ти си луд. Не. Аз съм един луд Бог. И боговете сигурно са полудели. И са ни пратили тук на заточение милиони години. Са се отървали от някой от нас богове. Богоподобни, които сме полудели, да ходим да слагаме очила по хръстите и ключове и после някой да ги открадне, друг полудял бог. Тук е някой ровичко. Е, виждате, кучеше някой, защото виждате е там петното. Нека вдишаме дълбоко въздуха и да се помолим, защото въздуха не е наш. Слънцето не е наше. Слънчевите лъчи не са наши. Снега, който тъпчеме, не е наш. Кой е наш в този свят? Наши са само илюзиите. Болестите, от които страдаме, една от които е умствената болест. Спун. Синдром. Синдром. Син. Дъщеря дром. Честни мошеник дром. Муле дром. Които даже не знаем какво е синус, какво е синтетика, синтаксис, синовен, съновен, сън, сън, съм. Сънва се. И слънцето изгрява. Свраките грачат. Катеричките се катерят и слизат милиони години. И ние милиони години сме тук и се возим на тая планета. Изоставени, захвърлени, богове на илюзиите, на болестите и на страданията, от които не може да се излекуваме с лекарства, но може да се излекуваме само с медитация. Върху какво? Върху самите илюзии, върху самото мислене, върху учебника,
и думите оставени от... От кой бе? Няма да ти кажа. Казват му учителя, обаче той е казал, че той не е учителя, а учителя е Бог. Следователно, учителя е Бог. Следователно, животът, който живеем, е Бог. А не той. Той е пътя към Бога. Аз съм пътя. Той е истината. А ние сме лъжата. Илюзорна лъжа. Илюжен. Чувате бръмчалник в небето, който ще кацне. Виждате птици, които излитат и които ще кацнат. Чувате една илюзия, която ви разхожда в парка на земята, която ще изчезне някога, ще изтине. Но това са други работи, за които няма да говорим днес, сега. Изпълнен с хармонията на околното, с тишината на тишината, завършвам с едни думи от него, който казва: няма страдания, няма болести в света. Това са задачи за разрешаване, които ще научат хората да мислят. А, ето е катеричката. Катеричка е миличка. А така. Оставих ти нещо за ядене. Орехи ти оставих там. Ще отидеш ли да ги хапнеш? А? И кога гледаш? Благодаря. Ден благословен. Няма страдания, няма нещастие в света. Следователно, има само щастие в света, без страдания. Свят, който след милиони години ще стигнем и там. Ден благословен от мен.